Каменният блок, в който слабият се препъва, става стъпало за силния, е казал един велик писател и философ. Правотата на думите му доказва всеки ден през последните 8 години варненецът Диан Михайлов. Единственият културист-инвалид в страната с 3 титли от международни състезания. Аз по принцип съм тренирал и преди злополуката ми. И винаги съм бил свързан с спорта, никога не съм занимавал толкова сериозно, колкото в момента. И с течение на времето започнах по-малко леко. Оказа се, че има състезание, реших да опитам и така 1, 2, 3, от което съм много доволен. Общо взето много ми помогнаха приятелите. И семейството, всички, които ме заобикалят, защото в началото беше много трудно. Там имах един период, в който тук по центъра на Варна минах в инвалидна количка, изобщо така весело. Да, аз вече го приемам от усмихнатата страна, защото в крайна сметка, ако бях се вслушал във всичко, което се казваше, трябваше да се стоя още с пати ръци и да нямам никакви постижения. Защото първо те ми забраниха да тренирам под какъвто и да е вид спорт, каквато и да е форма. Аз си казах не, започнах си и значи аз катастрофирах 2000-та година, може би 2002 започнах така по-честичко да се каже, да ходя на фитнес и от 2 години и половина така вече се занимавам сериозно. Значи аз катастрофирах в Карлово, между Карлово и село Баня. Колата влиза в нивата много студено, минус 15 градуса. Прекарал съм 6 часа на минус 15 де-факто. И първата диагноза, която беше в Карловската болница, беше ампутация на ръцете от лактите и краката от таза. Обаче, действително, военно-медицинска прави чудеса. Защото там първо на барокамера и след това там някои неща поотстраниха, нали, част от петните кости, там имам изрязани пръсти по краката, по ръцете, сменена ми е капачката. Но общо взето движа се, не ми трябват патерици, не ми трябва нищо. Супер съм доволен от тях. Това беше, като самия престой беше горе-долу 6 месеца и половина. След това имах едно излизане от болницата. След това пак влязах за около 15 дена вече тук в окръжна болница, където и тук е бала на докторите. Просто тези хора работят за много малко пари да правят чудеса. При положение, че на мен лицето им беше разбито, специално пластичните в София, бала. Човешкият дух няма крака, ръце и очи, а много повече. То е желание, стремеж и купнеж, споделя железният варненец, който е с 96% инвалидност. Те самите лекари казаха, ще успяваш, най-вероятно ще почнеш да се движиш, може би с ортопедични обувки и така нататък, но самите те казаха, просто имаш дух и ще се получи. Човек остави ли така момента да се залечи, да няма дух, да няма хъс в този живот, просто губи. Животът е един и е кратък, ужасно. По-добре да го живеем на макс колкото може. Дидо знае, че победителите никога не се отказват, а отказващите се никога не побеждават. Затова тренира упорито. Подготвя се сам. В залата е 5 дни седмично, но не се оплаква. Тормози го само диетата. Това беше най-големият проблем, да спра да ям вечер направо. Самото ни общество така е свикнало вечер, салатка, ракийка. Общо взето състезателен период. Значи за едното състезание спирах да ям 2 часа на обяд като храна. За следващо вече ядях до 5:30 след обед. Това ми беше най-големият проблем. Иначе самите тренировки, подготовката не, но диетата, вече е оттренирано, така че не ми е проблем. Само воля и постоянство обаче не са достатъчни.
Трябват и спонсори, признава трикратния шампион по фитнес и културизъм за инвалиди. И благодари на всички добри хора, които са му помагали и продължават да му помагат да върви напред. Защото препъникамъните по пътя на такива като него не са никак малко. Повече се говори, шуми са за тази интеграция, а нищо не се прави. Значи не смятам, че интеграцията за хората, които са в неравностойно положение, ако така мога да се наречем, защото ние сме си общо взето втора категория. Това, че някъде направили асансьор или рампа да може да минава количка, това не значи, че не са интегрирани. Интеграцията трябва да е в съзнанието на хората. Например, много забавно е отиваш, да кажем, и кандидатваш за кредит. Някой банкова институция. Те ти казват, да, можем да ти отпуснем, примерно, не говорим за големи пари, говорим за 1000 лева. Можем да ти ги отпуснем, обаче трябва да ти се направи застраховка живот, а застрахователите не искат да те застраховат, защото ти си инвалид. Това не е интеграция, според мен. Повече се шуми. Независимо какви са ти успехите и докъде си стигнал, общо взето се справиш сам. Много малко ти помага държавата по някакъв начин. Е смешно, защото примерно сега, когато малко излизам от темата, когато беше състезанието в Полша, супер приятно. Излиза едно момиче, носи знамето на България, пише България, ние сме двама участници и единия съм аз. Направо ти се пълни сърцето. А самата държава нищо. Даже не е казал ето един анцук да пише от царя България. Просто забавно. Победите си варненецът посвещава на семейството си и на хората в неравностойно положение, които среща по болници и телкове. За да им вдъхне вяра и кураж, е решил да направи и собствен сайт. Може леко грубо да прозвучи. Всички хора трябва да знаят едно единствено нещо. Няма никой застрахован. Днес си ходиш по улицата абсолютно нормален, 100 от секундата, едно невнимание, една злополука и можеш да станеш като тези, които в момента наричаш инвалиди. Искам да отида на това състезание, което е в Германия, защото там се състезавам с нормалните, не с инвалидите. И ако там вляза в тройката, ще е идеално. Не е важно от кого си по-добър. Най-важното е да ставаш по-добър от себе си, казва упоритият варненец, който със сигурност ще продължи да печели битките си. Защото вече е спечелил най-важната. Победил е самият себе си.